Здравейте! Знам, че обикновено в този профил ви показвам интересни случаи, как сме спасили животно, как сме извадили някого от болка. Но днес няма да говоря за лечение. Днес ще говоря за спасение, за нещо много по-голямо. Това, което се случи с кучета Мая, не е изолиран случай. Това е просто поредната трагедия, която медиите използват за рейтинг, а после забравят. Поредната история, в която кучето е било част от общността, обичано от всички, докато един човек, лекар, не го прегази и го остави да умре като куче и после се прибра без последствие, без срам. Истината е следната. Ние в клиниката виждаме това всеки ден. Животни простреляни с бойно оръжие, усъкатени с нож, хвърлени от балкони, отровени. И знаете ли какво става после? Нищо. Медиите мълчат. Институциите не действат и обществото приема това нещо за нормално. Но не е нормално. И точно за това казвам ясно. От днес МВК България повече няма да мълчи. Това не е пиар, това не е реклама, това е сцена, която ние ще използваме. От днес всеки случай на насилие, който стигне до нас, ще бъде показван. Ще казваме имена, ще искаме отговорност. Защото това не са просто кучета, това са животи. Радвам се, че социалните мрежи вече не са подчинени на телевизиите, защото ние няма да пуснем тази история за 3 дни и да я забравим. Ние няма да я разкажем през медиен обектив. Ние ще я покажем такава, каквато е, с мърсотията, с болката, с бездействието на институциите. Нашата позиция е следната. Който наранява животно, ще нарани и човек. Насилието не спира, то сменя форма. И ако този човек не бъде спрян сега, следващия път няма да пострада куче. Ще е дете, или жена, или семейство, или ти, който гледаш това видео в момента. Ние вярваме, че гласът ни има значение. Затова те моля, ако гледаш това видео, не го подминавай. Не оставай безучастен. Сподели, последвай ни и напиши хаштаг глас за Мая. Те нямат глас, ние сме техният. Това е позицията на Многопрофилна ветеринарна клиника България. Една от най-големите клиники в страната за спешна помощ. При нас идват най-тежките случаи. Ние сме първа линия и от днес ще сме и на първа линия в борбата срещу насилието. За да не остане нито една Мая забравена.